Всяка жена иска кожата си гладка и сияйна, без нуждата от тонове гримове. С тази цел реших да изпробвам продуктите BB Miracle и Glitter. Започваме с BB Miracle, който обещава да прикрие несъвършенствата по кожата ни и цветът да се адаптира, белият му цвят, както виждате, да се адаптира към цвета на кожата. След като изчаках BB Miracle леко да попие в кожата ми, се включвам с втората стъпка, която е Glitter, чиято цел е да озари нашата кожа. И ми е много интересно. Ще го нанеса в зоните, които по принцип нанасям руж и хайлайтър. Съвсем маничко, понеже ми се струва доста пигментирано. Сега леко ще го потупкаме. Точно в зоните, за които казах. Включвам се вече, приключила тази рутина. Готова съм да изляза. Разбира се, ако някой обича повече румянина по бузките, може да сложи малко повече руж. Но за мен това е достатъчно. И да ви кажа, че двата продукта на Beauty Fusion се предлагат в комплект. Може да ги закупите заедно.